Здравейте, приятели! Ние сме на брега на морето и решихме да ви покажем новите решения на Legrand за мебели и работни места. Първо ще обърнем внимание на механизмите за вграждане в мебел. Тук може да видите подобрения вариант на познатата до сега на пазара поп-ъп кутия, която също може да бъде персонализирана както функционално, така и цветово, според вашите нужди и желания. Тук може да видите изцяло новата флип-ъп кутия. При нея особеност е това, че може да бъде използвана в затворено положение и кабелите остават включени, като за това има осигурен подходящ изход. Multi-link модулите представляват модули за вграждане в мебел, които са с постоянно открити кабелни излази. Те също могат да бъдат персонализирани както цветово, така и функционално. Имаме два цвята, основните черно и бяло при тях. Тук са по-базовите модули за вграждане, така наречените диск 60 и диск 80 спрямо размера на самия модул. Те се вграждат в мебел посредством тази гайка, се фиксират. Диск 80, освен по-големия размер, радиус на модула, има и допълнителни функционалности. При модулите диск 60 и диск 80 имаме още по-голямо разнообразие на цветове, като всичко зависи от желанието на клиента. Другото, на което ще обърнем внимание, са така наречените свободно стоящи модули. С тяхна помощ може да осигурите захранване на по-трудно достъпни места. Набързо ще ви демонстрираме лесния начин за инсталация на модула, който е в ръката ми. Поставяте въпросната скоба върху масата, закрепвате с два винта и вече имате нужното захранване на мястото, което сте пожелали. Разбира се, отново ще обърнем внимание на дизайна. Този модул също може да бъде персонализиран, както в двата основни цвята, бяло и черно, така и в два естествени декора с естествени материали, дърво и бетон. А това е кабелният органайзер на Legrand, който разполага се с механизъм, осигуряващ по-голяма гъвкавост на необходимите места. И с това приключваме представянето на Инкара и се отправяме към плажа.